Най-красивото и дъхово място на планетата е събрало в шепите си, природа се отдавали нужната чест. За розата са... Всичките букет от безпрецедентната хубост на девойско място е още по-много до на мен, за да съхрани корените на минало. Информация. Фолклорния фестивал и разбира се основно всички конкурси, които предстоят. Предстои да изберем царицата на цялата долина от всички общини, които произвеждат розово масло.